Трети беше. Здрасти, здрасти! Здрасти, здрасти, баба. Ти знаеш ли коя съм аз? Ами така като те гледам, баба Марта. Да. Я кажи, ти с какво ще умилостивиш баба Марта? По случай това, че ти е дошла на крака? Една Мартина такива. О, много съм ти благодарна. Това е много голям жест за баба Марта. Моля, със здраве. Благодаря ти. Я кажи ти, като предлагаш на хората мартеници, ти отдели ли за твоите деца и внуци мартенички? Да, отделила съм за всички близки. А колко парички ти струваше това нещо? Около 30 лева. А, така. Значи и за баба Марта ще има. Да. Благодаря ти и със здраве да си останеш. Всичко хубаво. Чао, на теб. чао от мене.